Чакай да им вземем сестра им по един светиш балон, мане. Не. Колко да е? 10 лева? Аз ще им купам. Моля ти се. Ние имаме вкъщи, те са надуват. Брат ми, Те се искам да надуват купувам. постоянно. Брат ми, аз си лъжа, бе. Добре, бе, иначе исках, бе. Това е всеки ден е нещо, моля. Добре, вие сте свикнали. Добре, бе, няма проблем. Ние имаме вкъщи, няма проблем. Добре, бе, добре. Ако 2 часа ще се спукат. Не, той не се пука, те не се пукат. Те изгасват. Не бе ми вкъщи от 2 години, ние нашия бе. Чакай. Това е найлон, не е от тено това вече. Айде. Ти, Габи, Тато, ги са. Ама, Да, бе, татко, виждам там. Хайде. тато е съзнание там да е, защото един път аз купих такива балони. Сега, аз ставам, да е сутрин. Добре, отиваме на градската. Айде, отиваме. Да, бе, където кажеш. Сега е сутрин. Аз направо с карта плащам. Води ги Вие с- нямате ли с карта? имаме. Води ги, ма трябва Къде да пари. ги ком? Към градска. Към градска. Айде, идвайте към парка. Аз си знаете. Аз знам. Айде, браво, бе. Сега ще вода на парка. Сега. Пойдеме до парко. Идеме до парк. Сега е нощ. Сега е... Сега е нощ, точно така. Сега е рано. Тъй. Тогава казвам, балона ми е спукан. И аз плачи. Там на върчележката не сте били. Това днеска, това свети. Само отдолу сега. Отдолу свети. Тук можем нещо да пожелаваме. Да. Трябва да си стане едно светинка и да се пожелаваме нещо. Точно така. Ето ли? Пойте, детска, оттуди ме пориме. От тук да тръгнем. От тук да минем. Да снимам. Знам, ама да мина да снимам. Аз искам да снимам. Добре. Аз съм да оттам. Не, ти си с нас. Не мога да те оставя, Георги. Извинявай, ама не мога да те оставя. Не мога отговорност. Сарджи, пойдеме. Там деме инам. Пекни, таки бъде стейни. То подобни. Я те фотим те така, виж, я точим видео.